Здравейте, вие гледате Код Фешън ТВ с мен Златина Иванова. В ръцете си държа книгата на Диана Габровска, Аз грешницата. А както виждате до мен, има една невероятна картина, която е част от изложбата, съпътстваща събитието. Гледайте! Добър вечер на всички. Ние всички запознаваме вече, сме приятели. Ще трябва да го повторим това партия, със сигурност, да, защото да посъберем повече хора. Това е прекрасен хотел. Искам да кажа, че присъстваме на едно много значително събитие, защото рядко в живота човешки се случва така, че някакво събитие да може да се превърне в метафора. Здравейте, аз съм Диана Габровска, а вие гледате Код Фешън ТВ. Поздравления за книгата. Много малко хора успяват да превърнат нещо, което по някакъв начин ги е притеснило и дори можем да кажем скандално, защото смятам, че това е подходяща дума за случая. Да, в изкуство. Ще ми разкажеш ли повече за това? Добър вечер първо на всички. Това е продължение на моя път, който поех след като стана скандалът с мен на изборите. Смятам едно доста добро продължение, с което искам така да покажа, че това е много сериозна тема. Насилието над жените, с което не трябва да се примиряваме и трябва да се говори повече и да се прави повече за тези жени, защото смятам, че те не са никак малко вече в днешно време. И бих искала да бъда, ако мога, да, като пример за тези жени, а и не само, че не трябва да се скриват, не трябва да се примиряват с това нещо, а трябва да се изправят и да продължат напред и да се преборят с това насилие. Трудно ли беше да напишеш тази книга и така да се върнеш към тези моменти, защото вътре ти си поместила своята лична история? Да. Ами трудно ми е във всеки един момент, дори когато заговоря за тази история, ми е трудно. Просто това ще остане, остава си завинаги един белег в мен. И колкото така да казваме, че съм го преживяла, да, преживяла съм го, но си остава своя част. Това те е направило по-силна и ето, че в ръцете си държим и да. Това като пример. А ще ми разкажеш ли за корицата? Виждаме всъщност, че имаш две корици, една много красива рисунка и снимка. Знаем, че днес ще представиш и изложба. Да. Значи първата корица е една от картините, които наши български художници нарисуваха. Определено кадърът, който така се опита да съсипа моя живот. Това беше скандалния кадър, който най-много се въртеше в медиите. И просто избрахме една от картините да бъде за корица на книгата. А втората корица пък е мой кадър от сесията ми за Playboy, които невероятната Диляна Флорентин и Слави Хубен направиха за мен. И съм им безкрайно благодарна, защото това беше невероятно преживяване за мен. Разкажи ми, да, за твоето участие в конкурса Playmate. Това е толкова нетипично преживяване за мен. Аз се включих в него като продължение на сесията ми в Playboy. Беше много интересно. Исках малко така да бъда сред такива момичета, които определено не се притесняват да се покажат голи пред обществото. Беше приятно, много хубаво изживяване. Хубави момичета, готини. А ще ми разкажеш ли нещо повече за картините? Знаем, че Они Карантилян също взима участие в изложбата. Да, за което аз съм наистина безкрайно благодарна, че той се реши да вземе участие в моята изложба и да се противопостави той заедно с нас на насилието над жени.
А останалите художници са български, не до там известни художници, но пък имат желание да помогнат за каузата, защото имаше дори такива от тях, които казаха, че са били жертви на тормоз. Благодаря ти много за това интервю и ти желаем успех с тази книга и се надяваме наистина това да ти донесе повече позитиви, отколкото негативи ти е донесъл в миналото. Благодаря ви много и аз. Любо, здравей! Днес сме на представянето на книгата на Диана Габровска, която така стартира с една доста скандална история, но успя да превърне това в една благородна кауза. Ти държиш книгата в ръцете си, а зад теб виждаме една много красива картина. Точно така, да. Освен представяне на книгата, днес има изложба. Ще ми разкажеш ли какво мислиш, че си писал рецензията към нея? Ами, това първо е... нали, да не издаваме каква е историята точно. Но много малко хора имат щастието или нещастието, трудно да се каже какво е в момента, да в живота им да се случи нещо, което да се превърне в метафора. То да се превърне в символ на това как можеш да превърнеш ужасяващи обстоятелства, позорящи, вдигащи цялото общество срещу тебе, да ги превърнеш в кауза, в нещо хубаво, в нещо смислено, да развълнуваш много хора, теха да спорят, да се карат, но в крайна сметка да направиш нещо добро. И това е много голям късмет имаме, че се срещнахме с Диана, защото тя, когато беше в абсолютно долна мъртва точка, нали, съсипана от цялата тази история, се обърна точно към Playboy тогава, за да й помогнем да обърне матч, както се казва. Разбира се, много хора помагаха през тия години, и художници, и журналисти, които подкрепяха тази кауза. И затова историята наистина е много, много полезна. Аз се сещам и за другата книга, която излезе наскоро, подобна новата прическа на Вики, на Цветелина Цекова. Това са две книги, които са направили и ще направят повече за в помощ на жените, жертва на домашно насилие и въобще жертва на насилие, отколкото 50 фондации въобще са състояние да го измислят, камо ли да направят нещо смислено. Да, личният пример е много важен. Тя се доказа като една много силна жена. Ще ми разкажеш ли каква е тя от познанството ти с нея? Вие сте работили заедно? Да, то така се случи. Нали, те просто дойдоха, разказаха ни тази история, която аз не знаех. Нали, бях получил нещо по медиите, но аз поне не надавам много ухо на такива жълтори. И ние бяхме много впечатлени тогава. Така първоначално подходихме и ние жълто, нали, погледнахме го сензационно, викаме, супер, тук кандидат Метица, сега ще изтупаме гол в Playboy, но после като научихме цялата история, като направихме много голямо интервю, първо да кажа, че да речем сесията я правиха, изключително тази снимка от тази сесия, я правиха изключителен екип, това са Слави Хубен и Диляна Флорентин, може би са най-добрите български модни фотографи в момента и стилисти. И то не в момента, а последните 5-6 години. Те също се докоснаха от цялата тази история и направиха страхотна сесия. Нали? Така стил италиански неореализъм. Много, много красива. И защото една заразителна история, която докосва много хора и свършва добре. Ние обичаме, не само американците, ние обичаме истории, които свършват добре. Има хепи енд. Да, а и днес сме заобиколени от много красота. Един твой близък приятел и много утвърден български художник, Оник. Да, на Хрумна и на Диана да покани буквално публично, който иска да се включи български художници и така нататък, да рисуват по най-драстичните снимки от тази скандална, нали, стекла в медиите, домашна фотосесия. И разбира се, тук има, нали, абсолютно неравностойни произведения изкуство, но те са обединени от това, че са в името на някаква кауза. Нали, има Они Карафилян, съпругата му, като е изключително известна също приложна художничка, до хора, които просто решават, може би, за пръв път да нарисуват нещо, само и само да се включат в тази кампания. Аз даже леко съжалявам, че тогава не проявих повече упорство, нали, да покана още големи художници да участват, защото каузата се струва, тези картини ще бъдат продадени с благотворителна цел и ще
и тя ще бъде дадена за, за организации, които се занимават с помощ на жени, претърпяли насилие. Целият екип на Code Fashion стиска палци наистина да тази кауза да стигне до повече хора и този проблем едва ли ще може да бъде решен, но да бъде максимално подпомогнат. Това, което се нарича война между половете, понякога прераства в груба война, но като цяло мисля, че това е много, много сполучлив ход в тая посока и дано, нали, има по-щастлива съдба от тази първоначалната, в която разни писман правозащитни организации женски, нали, отказаха да помагат, защото тя била плеймейка, което е страшна глупост, тя става плеймейка нарочно, за да преодолее шока и скандала. Нали, тя не е плеймейка, която са изтекли порнографски снимки. А, да не разказваме сюжета, да, защото ще... Вземете си книгата и ще разберете повече. Да, точно така. Здраво. Браво.